на етажа на биошколата звучи. Музика. Машините все още не могат да мислят, но внушените им инстинкти за хармония ги карат да произвеждат умели имитации на творчество. Денят на инсталиране на индивидуалния панел. Отвори вратата и влязох в залата. Фотографията от малката навигационна камера. Ето я картината. Мъгляво изображение. Малката навигационна камера е с ниска разрешителна способност, но аз мога да опиша и повече подробности. Такива, каквито не се виждат върху схематичния образ. Решетка от точки на пръв поглед. Това съм аз. Колко машини инсталираха този ден? Със сигурност мен! Функционалният период на всеки апарат робот животът, както биха го нарекли, започва от тук. Над последните редове на аудиторията висят матови рефлектори. Пропускат само част от светлината слънцето. Сега може да окаже ослабено активно въздействие върху новите чувствителни батерии. Ето защо и малката навигационна камера е с ниска разрешителна способност. Затова образът е замъглен. И млече. Светлината още е опасна за нас. Слънчевите лъчи съдържат не само видима и инфрачервена, но и ултравиолетова светлина. Не бива да я гледаме. Още не сме прикутени за това. Има и още източници, които са затъмнени. Регулаторните скенери, контролните камери, апарати за контрол на достъп на биоелементи, фенилът в аминокиселините на всички организми, поглъща лове лъчите и става ви видим под ултравиолетовите лампи. Затова ги има монтирани по всички бариери в коридорите, но сега ултравиолетовата светлина е изключена. Не светят и високите полинеи, само естетни рефлекси от атмосферата във въздуха се кръстосват с нокове от блясъци без нито една прашинка. Мехурът! Сърцето ми! Балонът със смислова енергия поглаща се леко в намагнетизирания вакуум и ме чака. И аз го чакам. Процедурата може да започне. Приближават ме до глобуса. За някой незапознат зрител би изглеждало, че мъглиците държат в празното вакуумно пространство на някакъв балон вода. Оцветен въздух, асистиращият механик изнася от касетата целулозен регистър и инсталира глоб в отворената кутия на тялото ми. Усещам двата рапидни винта, които фиксират сглобката върху алуминиевото пано тук, в дъното на основната шахта, нещо като гръбнака ми. После включва кабелите на виртуализатора. Поглеждам спрясно включените си очи към неврокоординатора. Той кима с глава. Аз съм! Вече съм функционален. Жив, както биха казали. Жироскопът ми се включва с известно закъснение. Първата ми самостоятелна крачка е леко завитане.